Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в канала на Бати Сашо! Пак сме заедно, пак ще се забавляваме. Днеска специално прави това видео за един човек, млад, току-що се оженило момчето и ми казва: молеца, Бати Сашо, направи една рецепта за хора като мене, които жените много работят. И не само работили, разбирате ли за какво става въпрос? То семинари, симпозиуми, обучения, какво ли нямало на този свят, и повечето неща са творени за жените. И какво се оказва? О, миличко, отивам на симпозиум, 4-5 дена няма да ме има. Някъде по Черноморието, на ед хотел, конферентни зали, обучения, приказки, това, онова, и оставаш сам. Кво да ям, каза човека. Моля се, Бати Сашо, кажи ми. Е, специално за него и за другите хора, най-вече за мъжете, но това не трябва да... Не. Жените също трябва да участват тук, защото то може и да бъде и обратно. И има начетени мъже, които с по седмици ги няма. То в Банско, то къде... Къде ли ни са ходи? Така, сега обаче нека да наблегнем на мъжката топеница. Това ще направим днеска, приятели, едно бюджетно, хубаво, ясно, защото момчето каза: Бати Сашо, молеца да е нещо по-ефтино. Кредити сплащам, купили нов апартамент, хубав, обзавели го, да живеят като цари царица. Да, ама парите, каза, са на ръба. И като е няма жената, като няма кой какво да ти сготви, какво да направим в тая критична ситуация за един млад мъж? Най-бързото, най-лесното и най-вкусното. Това е една топеница, мъжка, силна, качествена храна и се прави много лесно. Бюджетна храна, казвай. Купувате си най-лесно 100 грама орех към 2 лева, 100 грама чесън към 60 стотинки и една връзка магданоз 80 стотинки. Ко прави 2-3 лева някъде. Един хубав селски хляб за 2 лева и за 5 кинта си готов. Няма тук китайско да поръчваш 18 лева в пилето по сучуански, приятели. 18 лева във Варна. Оня ден си поръчахме, честно казано, и грамажа малко намален, и цената увеличена. И отделно пише бакшиш, трябва да дадеш. Така че, ефтино, хубаво и качествено. Взимаме една шепа орех. Мъжка шепа правим ли тук, казвай ми, около 100 грама. Ако си поканял приятел, 200 грама се слагат орехи и към 10 склитки чесън. Сега, орехите трябва да се понамачкат малко. Тук вече е въпрос с какво разполагате. Значи, тая рецепта е много хубава, особено ако случайно с приятеля ви малко тя е хубава за наяждане, ама тя може и да се ползва и за мезе. И сега като остане мъжа сам, кой да прави, обажда се естествено на най-добрия си приятел, който път за дела е ерген и идват, му правиш хубавата топеница, удрите по една две ръки и дяволчето се покрадва. Вашия приятел, който ерген, казва: слушай, кой мой човек, я дай да излезем тая вечер по мъжки. Жената я няма. И ви казвате вече след втората ръка: да, няма я, кой знае какво прави там на тези симпозиуми. И във вас се прокрадва идеята да отидете на дискотека. Обаче първо си допивате, изяждате, изтопявате хубавата топеница, чакай, че много такова. Да, его, ето и се получава. Но, да. И някакъв съд да има да се слага натрошените орехи. И отивате на дискотека. И тук варианта е да се развали семейството е много голям. Да, ама не. Тая храна 100% ви предпазва от евентуална изневяра и развалено семейство. Тая храна не дава поне на 3 метра да се доближи до ваша жена. Особено комбинацията с алкохол и топеницата направо ви изгражда една преградна защита, един щит, както в
филма Междузвездни войни, щита е включен и вие безпрепятствено ще си изкарате една чудесна вечер. На дансинга около вас няма да има почти никой, всички ще държат на прилично разстояние и вие ще си танцувате и ще си правите каквото искате. И ще запази семейството здраво, което е най-ценното в тази рецепта. Сега, преминаваме към втория етап на рецептата. Като щукаме орехите, жените също да записват, защото това е много добра изненада, когато се върне мъжа ви, когато ви е казал не да ви изненада по-рано и да се получи евентуално някакъв конфуз, да му приготвите такава топеница. Значи, смятайте, че човекът ще остане очарован. След като сме направили орехите, можем да щукаме и малко чесън. Чесъна, казваме, 4-5 скритки за една мъжка доза топеница, ако сте двама 10 скритки. Сега тук по желание може да се сложи и малко повече. Обаче става много наситено и наистина не бил да прекаляваме сега чесън, ама нека да е с мярка. Мисля, че 5 скритки за един млад мъж са идеална доза. Идеална доза. После чесъна сваля кръвното. Чесъна е полезен за всичко. И ето, здравословно хранене включваме малко сол. Малко моля. И така. И сега какво се случва? Какво се случва, ако ви очарован от мъжката топеница на бат Сашо, решите да изненадате съпругата си, нали, която се връща от симпозиума, крайно изморена от дългото пътуване и си тя очаква, тя не знае какво е ставало с вас през тези 4-5 дена на ергенски живот. И тук вариантите са два. Тук много трябва да се внимава, сега той, което ще ви кажа, е от жизнено важно значение, особено за младия мъж. И не само, и за по-старите също, даже които като нас децата ни вече са големи и понякога оставаме сами. Чесъна се намачква и е готов. И сега какво се случва? Варианти са два. Първият вариант не е за предпочитане. Той е много опасен и води до необратими последствия. Сега, да, чакай сега, чесъна го шибваме и него тука. Ох, как хубаво се размириса, майко. Направо. Ох, жалко, че моята жена не е на симпозиум. Еми, какво да се прави, приятели? Не всички жени ходят на обучение. Взимаме магданоза. И го накълцваме малко на дребно. И после също го попремачкваме малко в хаванчо. И сега първия вариант. Тук слушайте, мое майко. Правите ви масата тук. Много е важно предварително да знаете кога се върни, да може всичко да се приготви на момента, да е прясно. Слагате две хубави чашки за ракия, най-скъпите ви на вас. Подгответе всичко, лед, там, той, уни, салфетки, подгответе масата, нали? Може свеж. О, ако има свеж, само внимай да запалите къщата. Ужас, ще стане обратен ефект. И сега тук вече, а той го намачкваме, късате, примерно, отвън от терасата някой цветенце, ако имате, или по етажите, ако има цветя някой добра комшийка, тайно скъсвате едно цветенце, защото все пак няма как да посрещнете жена си без цвети. Хубаво е да имат цвети. Тук рецептата така е дават с цвети. Посрещането на жената трябва да стане с цвети. И варианта лоше, къде, може тук малко сол за притриране. Сега, посрещат я, т.е. звъни са. Нали, вече знае са какво. Чувате ли асансьора? Так, так, чик, так, слиза тя. Чантата, чантата се дърпат вече. Чудат се колелцата и чантата и точката как са привисти пред вратата му от вътрешната страна. И тук е много важно какво правите. Когато вече усетите, че тя идва, отваряте вратата. Обаче стоите поне на метър и половина малко от прага, да има дистанция. И с усмивка на уста стоите и с цветето, нали? Чакайто и цвете, все едно, да. И с цветето стоите, усмихнат с изкрящи очи. И чакайте да видите какво стане.
Отваря ти тя, точно в този момент идва, цак, застава пред вас, усмихната, нали, радостно, че съм връща, че 5 дена я е нямало и, нали, вие очаквате. И сега ли стоите в очакване и може би след секунда-две, ако усмивката й веднага спадне, очите й потъмнеят и най-важното ще гледате в носа, ако почне да кай така. Абе, на помириш тук, бе? Пардон, засмях, само този засмях. На какво мириш тук, бе? 5 дена ма няма, защо умириш на къщата на мръсни чорапи и на спарено? Защо не си проветрявал, като си се капал? Защо обувките ти са тука и миришат от чорапите и от дет не си ги мил краката? Мириш си краката 5 дена? И ви направо замръзвате. Вашата усмивка също замръзва и вече не знаете какво да правите. И следващите думи са тея. Сега ще се разправяме. Нека само да си взема един душ от пътуването. Сега ще видиш те. В тази ситуация, приятели, Бога ми, не ва чака нищо добро. Не знаете какво ще се случи. По най-бързия начин. По най-бързия начин махате разядката, топеницата на бат, защото прикривате всичко. Вънка на тераса се скрива. Иначе не можеш усетите миризмата. Отваряте всичко, се проветри и се молите след банята, след като се окъпи, малко да им мине яда. Това е. Значи, тук е много опасна в ситуацията, не само за млади мъже. И стари мъже, значи тук вече трябва да е много креативен. Какво ще измислите, как ще го измислите, не мога да ви кажа. Тук всеки сам трябва да реши. Втория вариант, връща се съпругата, същото нещо, отваряте и държите цветето. И тя в първи момент само вижда цветето, вижда вашата усмивка и хърля се към вас да ви пригърне, вие пригръщате, главата стои настрани, да не усетите миризмата на чесън от предната вечер, деца са набухали с топеницата. И ви тогава на ухо и прошепвате. Много ми липсваше, скъпа. Едва те дочаках. И тя, о, милички ми, ау! И в този момент тя гледа напред. Чашите сложени, свеща запалена. И маса ме подредил. Ах, миличък! Така тук ви дискретно се придърпвате, да не вацелуни, защото тогава ще се развали всичко. И сам казвате, скъпа, вземи си едно душче първо, че сте уморена и тя, о, да, наистина. Или тогава посягате към чантата, пак се отдалечавате леко от нея. Ма тя той няма да го разбере. Тя ще мисли, че всичко е от любов и от обич. То така е, де, ама нали, мисмата на чесъна да се прикрие. И тя веднага, ох, не си много се уморих, тъжко, и почва. Нали, знаете, жените как като се пътувани колко така, и като види масло, и като види всичко, и като ти, като си вземе и на души, вие че сте седнали, направили сте всичко, изчаквате сушара да мини, и тя идва и сяда, и няма как да ви откаже на мъжката топеница. Да, ще каже, малко повече се сложи от чесънче, обаче няма проблем, като се очесни и тя, ваша е нощта, всичко ще мини идеално. Това е идеалната топеница в най-идеалния вариант. Цветето, нали, го подавате също? Да, чакай, че го забравя. Страшно цвети, приятели, вижте. А то не е цвет, това е дърво. Вчера го набрахме от камча. Да. И с това завършва, нали, вечерта ще завърши по най-добрия начин за вас. Ех, как се отплеснах да му се не види с тази топеница. Да, готово е. То пък много малко се получава, с колко орехи сложи, не знам. Абе, слагайте повече, бе, сега зависи кой колко яде, нали, кой колко. Да. Боже, забравя вода. Да, как забравя вода. Слага се малко олио и слага и малко вода. Слагаме малко вода, за да има какво да топим. Аз забрай олио, сложих ли да му се не види? Май забрай да сложа олио. Така се забавамо се с тази рецепта. Малко олио се слага, да има какво да се топи. Да. Знаете колко лесна и бърза рецепта. И всичкото той нещо се увъртолясва малко и е готово. Готово е. Пожелание, ако може да намерите някакъв такъв по-хубав хляб, наистина жената ще остане много доволна. Особено след дълго пътуване. Изморена, окъпана и гладна жена
знаете какво се получава. И така, много хубава рецепта. Наистина се заслужава. И много хранителна. Абе, рискувайте. Да си дойдем на думата. Има известна доза риск. Не за човека, за отношенията. Обаче, ако жена е на място, няма да имате проблем. Как е хубаво припечен. Ей, такъв хляб много върви с така мъжка папеница. Ама много върви. Приятели, забрал съм си. Ако съм забрал, то няма ракия. Много ва моля, който е доволен от бати Сашо и от неговите рецепти и най-вече от представянето им, да почерпи бати Сашо и на ракия с бутона Тенкс. Направо, че му благодаря, да е жив и здрав. На така хубава топеница ся да нямам една чашка ракия. Бива ли така? Сега, иначе може и в Patreon да наподкрепите, като гледате и там имам хубави видеа. Сега, топеница. Топим. Чесъмът се прилива с ореха, а магданоза до известна степен притъпява чесновата миризма. Супер е! Има като че ли малко нужда от леко посоляване, обаче той зависи от човека. Има хора, едат малко по-соленчко, по-вкусно става, ама, нали, солта казва да не се прикалява, кръвно дигалото и ми. За млад човек не е проблем кръвното. Макар че сега много мали хора се опакват от високо кръвно. Тая рецепта сваля кръвното на 100%. Супер! Невероятно вкусна топеница. Ако ще види малко водата, аз обичам да топя с повече хляб, може малко повече вода. Много хубав хляб. Браво! Натурален. Няма консерванти, няма нищо. Питал съм аз, викаме, няма века, бацача. Брашно, вода, мая и сол. А, ето е хляб. Да едеш, да споменаваш хлебаря. Супер стара. Нямам оператор. Вижда ли са те? Много хубаво. Това е, приятеля. Правите и очаквате добрия резултат. Моля, споделете в коментарите, който е посрещнал жена си така или мъжа си така, какво са е получило. Имал ли проблеми или нямал? Първият вариант ли го е сполетял или вторият по-хубав и по-приятен? Довиждане, до нови срещи. Абонирайте се за канала на Бат Сашо, защото ви очакват и други приятни, забавни рецепти с хубави и весели истории от живота. При Бат Сашо всичко е от живота. Натюр и чесъна и дъха. Направо около мен не се задъхва. Чао!